момичетата от Великобритания. А сега ще видим ансамбълът на Австралия, който е променен, даже нов състав след Олимпийските игри в Париж. Те също се подготвят на клубно ниво. Два от клубовете в Австралия подготвят състезателки за голямо състезание. И двата отбора играха в Атина. Единият е сега тук на купата, другия ще бъде на следващата купа в Узбекистан. И това им е един вид квалификация да се борят за световното. Кой от двата отбора ще отиде там? Изпускане на взаимодействие. Доста грешчици в синхрона видях аз през цялото време. Да, поспестиха и някои критерии и при размени, и при взаимодействия, но отново видяхме съчетание на по-ниско темпо, така с по-скромна заложена трудност, така че състезателките да не допускат груби грешки. Имаше в началото едно изпускане с наказание от 5 десети. Ще отпадне това взаимодействие, но нямаше нещо голямо, гонене, излизане извън терена или друго, което да се отрази драстично. При всички тези догонвания, при по-къс или при по-дълъг уред, с колко се санкционира от бригадата за изпълнение? В зависимост от броя крачки. Може да стигне до наказание от 5 десети, ако гоненето е грубо голямо. Трудното в нашия спорт е, че всяка една неточност е по една десета крачка, недотегнат падьом, свито коляно. Липса. Те са доволни, усмихнати от това, което са показали. Със сигурност емоцията да си сред най-добрите, да си на голямо